Когато Захарий още натрупва материалите си за записките, в хаоса са събрани и Левски, и Ботйов, и Бенковски, и Волов. Всички е трябвало да си намерят мястото в това огромно платно, наречено записки, бележки, история на въстанията. Пръв Дякона извишава снага и се готви да разбърка плановете на летописеца. Захарий вижда истинското му място в освободителната борба и с една закъсняла припряност търси да улови образа му. Въпреки оскъдния материал, с който разполага, написва най-хубавата, недостигната и до днес биография на Левски, изпъстрена с бели петна, с грешчици, тук-там, но първа и спонтанно въздействаща. Не е Захарий да не съзнава недостатъците на своята творба. Той вижда колко още не е казал за апостола. Затова и в предисловието си е скромен. Деятелността на славния наш патриот е гигантска. Сведенията, които имам на ръка, са скудни. Задачата е от най-трудните. Аз правя само начало. През февруари 1884 година книгата е отпечатана. Успехът е гръмотевичен. Левски хвръкна вече, пише той на Обретенов. Само в Пловдив се продадоха 2000 и не стигнаха даже. Нуждата от второ издание е почувствана от всички. За това позив до всичките другари и познайници на покойния Васил Левски, за да могат да достигнат целта си напълно. Аз моля всичките приятели и другари, които са работили с покойния български деятел, които знаят нещо за животът му и деятелността му, или са слушали от други го, да запишат всичко подробно и да ми го изпратят направо в Пловдив. По-късно получава и запазеният архив от съратника на Левски, Николчо Цветков, но второто издание на биографията остава в папките на летописеца. Повличат го зарязаните записки, четите в България, съединението, политиката и паметникът завинаги ще си остане недовършен.